Здравейте, драги колеги, приятели! За тези от вас, които не ме познате, аз съм Коко от моите рибари и в днешният клип ще изтеглим печелившите от томболата, която обявих за 1000 абоната. Супер много ви благодаря, защото в рамките на година, година и нещо успяхме да стигнем това драстично за мен число. 1000 човека, приятели! 1000 човека зад моя гръб! 1000 души, които ме подкрепят. Благодаря ви изключително много и се надявам с този giveaway да мога да ви се отплатя. Скоро ще направя и стикери и за хората във Facebook, които са споделили предишният клип, в който обявявах томбата, ще получат стикери. А разбира се, който поиска, може да ми пише на лично съобщение, но ще обявя в следващ клип информацията относно стикерите. Сега съм приготвил да влеза в видеото, да взема линка към самото видео и да изтеглиме печелившите за пастъровия и басовския комплект. Влизаме в моите рибари, томбола за 1000 абоната. И гледаме, че има 78 коментара. Сега ще копираме връзката, ще влезем в Google, където вече съм се приготвил с приложение, което избира един печелив на случайен принцип сред коментиралите в даденото видео и ще започнем с поставянето на линка в указаното място. Имаме 74 коментара, които са от различни хора и нека да започнем с самото изтегляне на победителя. Не съм определил кой комплект първо ще изтеглиме. Зависи от първия комплект, вторият какъв ще бъде. Ако първият човек, който изтегла, се окаже, че иска пастъров или басов комплект, другият ще бъде противоположният. И нека да започнем с изтеглянето на първият комплект. И победител е Дани Станчев, който е написал: участвам за пастъровият комплект. Продължавай все така. Благодаря на Дани Станчев за позитивния коментар. Моля се на Дани Станчев да напише своят имейл долу в коментарите или евентуално да ми пише във Facebook за подробности как да му изпратя пастъровият комплект. Става въпрос, че той, ако от София може да мине през риболовен магазин Band Fishing, където всъщност той може да си получи спечеленото, но без да плаща за транспорт, но ако от провинцията ще се наложи да му ги изпратиме. Просто целта е той да се свърже с нас, като разбира се вече казах какво е нужно да направи. Нашият имейл го има долу в описанието и разбира се може да ни пишете във Facebook на лични съобщения. И нека да изтеглиме победителя за басовският комплект. И победител е Павел Недев. Той е написал: аз избирам басовия комплект на слук. Моля Павел Недев отново да ми пише долу в коментарите или неговият имейл или контакт. Като разбира се, може да ни намери във Facebook под името Младите рибари, да ми напише на имейла, който съм си оставил долу в описанието, или да се свърже с нас чрез, разбира се, фирмената страница на Band Fishing. Моля Павел Недев, ако от София, да мине през риболен магазин Band Fishing, да си вземе наградата, а ако е от провинцията, да ни напише офисния конт и допълнителна информация, за да може да бъде изпратен комплект. Ако сте нови в канала, този канал е изцяло за рибов. Скоро ще има уникални видеа за рибов на пастърва и кефал. Надявам се моите видеа да ви харесват. Ако така, пръснете по един лайк и ми напишете позитивен коментар. Честито на печелившите още веднъж и до скоро!